Здравейте, приятели! Започваме ли? Това е Rose Lab. First Rose Harvest. Аз снимам. Така не се бере Роза. Няколко месеца реално. Здрасти. Това е Яков. Убих Розата. Това е за Златка, Калинка, Мария, Даниела. И Данка. Боже, е най-трудният клип. И на Отея we have... Do you know that the Bulgarian rose... Bulgarian rose... Не мога да кажа... Пак! The Bulgarian rose... Bulgarian rose oil... It takes more... Грижа за...